Всички хора искат удобна градска среда. Искат инфраструктура, искат тротуари, искат да им бъде чисто, приятно, удобно. Когато ходим в чужбина, виждаме една подредена градска среда, но никой не се запитва това нещо колко струва и в крайна сметка кой плаща сметката. Истината е, че сметката я плащаме всички ние. Ето и малко математика. Аз съм собственик на няколко имота, имам къща в Долна Верница, където живея към момента. Там за миналата година данъка е бил 10 лева. С предложеното увеличение от страна на общинска администрация той ще нарасне с сумата 3,34 лева, което е абсолютно минимално. И ще стане като цяло 13,50 лева. Сега, за тия 13,50 аз реално като гражданин искам да получа улица, искам да получа тротуар, искам да получа осветление, искам да получа една нормална градска среда. Сами разбирате, че сметката не излиза. Относно таксата битови отпадъци, тя е 26 лева за годината. С исканото увеличение тя ще нарасне с едни 15 лева или ще стане 40 лева. Имах автомобил, на който данъка за миналата година беше 13 лева и 60 стотинки. С исканото увеличение той ще нарасне с 3 лева и 40 стотинки и ще стане общо 17 лева. Мога да ви дам и такъв пример за имот в центъра на Монтана, централна градска част. Имам апартамент, който е 80 квадратни метра на булевард 3 март. Данъка на същия имот за миналата година е бил 22 лева. Сега ще нарасне с 7 лева или ще стане общо 30 лева. И таксата битови отпадъци, всъщност тя е по-висока. Тя е 115 лева, с исканото увеличение ще нарасне с едни 65 лева и ще стане 180 лева. Обаче в градската среда има по-често сметоизвозване, има по-често измиване на улици, има почистване, поддръжката е по-скъпа, съответно и разходите за градската среда и те са по-високи. В крайна сметка, сами разбирате, че в конкретните суми няма някаква драма. По-скоро тук става въпрос за справедливост. Справедливостта, тя идва, когато има прозрачност. Това, което искаме от администрацията на община Монтана и от кмета Живков, е да даде една прозрачност и ясността на хората къде им отиват парите. Всъщност хората това искат. Не става въпрос за тези 3 или 5 или 15 лева, с което реално ще бъде увеличение, т.е. става въпрос за една прозрачност. Хората искат да знаят колко пари и за какво се харчат. Искат да знаят в разходната част на бюджета за до година, който предстои да се гледа, колко от тези пари, които ще постъпят в момента в община Монтана като приход от по-високата такса смет и данъците на МПС и на сградите, колко от тези приходи ще отидат за инфраструктурата, за заобикалящата им среда, с какво ще се подобри сметопочистването и като цяло чистотата около тях. Според мен това е разковничето и аз се надявам до година по същото време, когато гледаме в бюджетната комисия, от която аз съм част в Общински съвет Монтана, там да имаме ясна справка за изразходените средства през 2025 година, за да можем да покажем на гражданите, ето вижте къде отиват вашите пари.